Айшедюл пристига в имението на Бахри, след като Сеема настоятелно е повикала. Адвокатката не губи време и я отвежда на място, откъдето тя става свидетел на сцена, която разбива сърцето, и Айшедюл вижда как Пойраз и Синан се прегръщат в присъствието на Бахри и осъзнава колко близки са отношенията между тях. Сеема веднага използва момента, за да убеди, че Пойраз е лъгал през цялото време. Малко по-късно Бахри официално представя Пойраз като свой доверен човек, което окончателно шокира младата жена. Съкрушена и разочарована, тя заявява, че повече не иска да го вижда и си тръгва. Пойраз не е готов да се откаже и тръгва след нея, опитвайки се да обясни ситуацията. Айшедюл обаче отказва да го изслуша и не може да прости измамата. Когато той я намира пред дома и, между двамата избухва тежък скандал. Пойраз се опитва да убеди, че чувствата му са истински, но тя вече не вярва на думите му. Намесва се и Синан, който застава на страната на баща си. В изблик на гняв Пойраз решава да прекъсне всякакъв контакт с Айшедюл и си тръгва заедно с сина си. Докато любовната драма се задълбочава, в имението избухва далеч по-опасен скандал. Сема показва на Бахри запис, доказващ, че Сеадредин е убил Серкан. Разяреният бос незабавно търси сина си и го изправя пред истината. Под натиск Сеадредин признава не само за убийството, но и че хората на Бахри са помогнали да бъде прикрито престъплението. Разкритието шокира всички и поставя под съмнение лоялността на най-близките му хора. Бахри е бесен, че е бил лъган толкова дълго. Той се нахвърля върху Сефер и Зулфикер, които също признават участието си в прикриването на случая. Въпреки опитите на Сеема да го спре, Бахри взема важно решение, лично да занесе записа на Кулаксас и да му разкрие истината. Междувременно Сьондюл започва да подозира Пойраз за изчезването на диска и директно го обвинява, че стои за цялата история. Срещата между Бахри и Кулаксас се оказва решаваща. Вместо да използва информацията за собствена изгода, Бахри постъпва честно и му предава записа с всички доказателства. Впечатлен от поведението му, Кулаксас официално признава авторитета му и отново му поднася извиненията си. Така старият конфликт между двамата изглежда приключва, но за Пойраз проблемите тепърва започват, защото е загубил доверието на най-важния човек в живота си Айшедюл.